ръката. От вратата в ръката остана само бравата. От всичко взето вчера, днес ми е нема главата. Вече обаче съм си наредил нещата и ми време. За глупости имам цялото време. От Бали се премествам в Непал и на всичката матрица генерално казвам чао. Готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Участие в годината неколко стотин. Имам навъртяни километри маси. Насекъде идвам с по неколко каси. Образувам аперитивни групи. За простоти редовно получавам купи. Ще си боднем в хепи, като шампиони. Клубчето яде бомбони. Вечер пие само пело вино. Живот живее кът на кино. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Ще дигам шум и ще бушувам. И ще съм хепи, ще танцувам. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. От Чили до Куба много често пътувам. А когато пътувам за биричка вълнувам. Пие на валва и капне един сок. От тая песен бате те удря ток. Италианска машина, да Милано Кортина. Ей синьорина, ти за мен си витамина. Пускам бит, пиши текст, пия бира. Бате Лео, батка, няма кой да ме пребира. България, Италия, движи без се винетка. Слушаме рап, за да спасиме салфетка. Фантастична четвърка от студио Бастер. Твоето е демо, а моето е мастер. Голяма работа, с ръка на сърце и сърцето на ръката. С Лео Део играта става веселбата. Времето си не пилеем, най-добре умеем да щурем. Живота е това, което се случва. Лудница! Всяка рима те улучва. В този час давам газ за Бургас, ела с нас. Отиваме у вас. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Ще дигам шум и ще бушувам. И ще съм хепи, ще танцувам. Не може никой да ни спре. Да си изкараме добре. Добре бе, за покани време нема. Фантастичната четворка, най-добрата схема. 4D, прожекция за вашето ухо, музикална инжекция. О, ай, бех на Хималай. Не бе лъжа, Део беше и беше хай. Лео, де ще идеш, света ми обикаляш. Направо си ми черен, ама срама нямаш. Виша тая, погледи ми метка. Рафи, моля ти се, аре плати тая сметка. За мене нема думи да изказвам на чумерените фейсове. С песента наказвам. Най-ми е добре, когато се усмихвам. Понякога 4D, прожекция за вашето ухо, музикална инжекция. Хайде да започваме веднага. Не може никой да си ляга.